твои снимки, татко. Така ли? Когато си бил войник. Да. А пък Не съм бил войник, трудовак. трудовак. Ама имате на една снимка и като на това, на бюрото с телефона, докато разберат кой си. Разкарваха ние бяхме 10 момчета така от Македония и на разкараха от поделение на поделение. И в Белене не откараха там и така. И като се върнах, откараха в Кремиковци, Софийско. Там има манастир. На манастира е имало военно поделение. И понеже не напознават, аз никъде не споменавах и не казвах какъв съм, що съм и откъде съм. Но иначе се поддържа. Правихме снимки, карай ги тези момчета да образуват буквата М. М. Да снимки правят. Тук пак е на Папашчер, не знам дали вие сте чели книжката. Тук на Папашчер, когато 70-та година ли организирахте, татко, горе? Да. Ставаме колективно, именни дни и така нататък. И решихме да организираме екскурзии. Те това ще го прочетат, татко. Нали не записвате вече? Ама те има го. И после? Да. За екскурзията. И първата година се събрахме 35 човека. Отидахме там. По случай Линден. Взимахме, да, и Линден, разбира се. Взимахме 2 овце, на шиш ги въртяха, правяха това и прекараме. Другата година решихме да се активизираме. Създаде се комитет от 5 човека. И почнахме агитация. Организирахме 150 човека. 150 човека, македонци. Казвам се Георги Сотиров Дукимов. Роден съм в село Горно Броди, Егейска Македония. На 7 декември 26-та година. 27-та година гърците не изгонват и ние се преселваме в Неврокоп. Тогава беше старото име Неврокоп. Сега го съдържам. И тук карах училище, гимназия, затвор, мизерия, цял живот. До сега. Още от 4-ти клас аз четях книги, написани от стари революционери за Македония. И майка ми беше много ме реклика да ме направи голям човек. Ама мене не ми вървеше тая работа. И аз звякала ми беше Македония. И имаше една дъщеричка и тя ме вардеше. И като види, че нещо четам, тя го пита, какво баба има? Има, казва, и пушки има, казва, да се чете. И така. Така, в гимназията каква дейност развихте? В гимназията бяхме 44 човека един клас. От 44, 38 ходихме на тайни събрания, където се говореше, имаше членове, които говореха за Македония. И всички бяхте увлечени? Всички. Накрая на града някъде се криехме и така нататък. И така поминаваше цялата година. Накрая на годината се организира едно общо градско събрание на 4-5 км от града далече. Там са събрани около 700 човека македонци, които се изнеса годишното събрание и с предупреждение. Казаха ни, тук ще се явиме, отиваме там, там има други постове. Те накарат па на друго място да идем, по-далече, да не бъдем открити. И ако казва се случи нещо, от тук фащате нагоре по деретата да се криете и това е. Имали сте си стратегия, план?
Къде да бягате? Имаше ръководители, които по-големи ученици ръководеха. Так. В прогимназията още се организираше честване на Кирил и Методий. Украсяваше се класа. Класната стая. Класната стая. Ние, около 15 човека от моя клас, организирахме друга работа. Купихме един рисователен лист, голям, и отидахме с Спас Писом, там някъде към гробищата накрая, и аз нарисувах едно знаме черно и червено. И писах Свободна Македония. Така. Да. За нея не се борим, за нея не мрем. Тая рисунка я откарахме в класа и я закачаме на стената и отгоре положихме един венец от Свежи цветя. И всички застанахме, някои взимали ножове, други тояги, стояхме отдолу да не би да го свалят знамето. Да пасат. И така стоя знамето 3 дена. На третия ден един учител дойде и на разгони и смъкна знамето. Украсата смъкна. И така мина тази работа. След това отидахме в гимназията. Там също се организира агитация по македонския въпрос. Ние, няколко човека, аз и още няколко, решихме да издадеме вестник, стен вестник, македонска мисъл. И намерихме един добър художник. Тегото, който го нарисува, направи картата хубаво така, черна, защото всички бяхме в робство. И градовете ги направи с червено, езерата с синьо и беше много красива и я закачихме на стената отвънка. И така всички тичаха там да гледат какво става, какво е тази работа. Постоя един-два дена и знамето го смъкнаха пак. Пак не разрешиха да продължим борбата. И така, завършихме гимназия. Да. Можахте ли да завършите? Гимназията не можахме да я завършим, ама не можахме да дипломираме, не ни дала, защото ние попадаме в затвора. И ние, понеже нямахме условия да работим спокойно, решихме да създадем нелегална организация. И действително създадахме такава. Колко години си бил, когато в затвора попадна? Нямах 20. А 12-ти гимназиален клас? Кое? В 12-ти клас, нали? Да. 12 клас, ама години на възраст нямахме 20. Да. 20 години. Колко години бевте осуден? Осъден, тя беше голяма работа. 7 години. 6 месеца лежахме предварително. Не ни признаха тази работа. Присъдата се увеличава и така нататък. От излизане на затвора 52 година ме вземаха трудовак. Татко, само извинявай. Кажи как са ви затворили, нали, при какви условия сте били тук в ареста и защо ви са преместили в Плевен? Разкажи ги тия работи. Ако ви е интересно, ще интересно, те зато и са дошли. Те най-важното ще го вземат. Да. Така е. Като ви затвориха, като ви арестуваха и ви затвориха, в общи кили или как бяхте? В милицията ме откараха, понеже ние бяхме организирали вече излизането в Балкана. И се въоръжи. Добре, вице-председател и блокираха на и Кой беше предателя? Георги Жерев, един мошенник, който служил на милицията. Откъде беше? Той е тук от града. От Ковачевица. Ковачевица, да. И започнаха да арестуват. Сега, някои ги хванаха на лобното място, където бяхме организирали заявка да се събереме,
и да продължиме. Там беше пълно милиция, около всичко блокирано милиция и арестуваха. Мене ме арестуваха по улицата, когато отивах. Един агент с пистолет в ръката седеше и веднага опра пистолета в корема ми, да не мърдам нещо, да не бегам. И така, откараха на милицията и ме затвориха в една килия. Имаше 6 килии в милицията. Мен в трета килия ме затвориха, а другите, понеже много хора, над 20 човека, бяха арестувани в общия арест, бяха наложени да лежат или на гръб, или на лево, или на десно, да не се гледат едни други и часови над главите, да не би да приказва нещо, това, да се уточняваме. Така там стояхме 30 дена, докато приключи следствието. След това една вечер ме натовариха на една кола и с охрана и ме откараха в затвора. Там бяха определили специална килия за нас с цел да не се мешим с другите стари затворенци, които те наричаха грешници. И така, там постояхме доста време. При нас идваше прокурора Кирил Николов, който искаше да агитира и ни казва да го слушаме и ще не откара в Македония да видим какво е положението там. Добре, ама ние си имахме други разбирания, нас не интересуваше комунистическото решение. Ние искахме независима Македония и това е, повече не. И така. В затвора постояхме 6 месеца или 7 ли и се насрочи дело. Процесът се насрочи в града, в съдебната зала. Добре, ама голям беше интереса. Много хора, нас настроиха 12 човека, бяхме вече подложени за присъди и оградени с полиция и накараха там на затвора. По пътя ние не се подчинявахме, приказвахме, викахме и така отиваме там, пълно народ отдолу чакат да нас видят. Граждани. Кои сме ние. Добре, ама те като видяли това народ и помещението тясно, отложиха делото. Още за няколко дена, тогава в гимназията, гимнастическия салон, насрочиха делото, понеже салона е голям и нас накараха с вече не да ходиме, а накараха с кола, с джипка, да не нагледат хората и откараха на там всички. Процесът продължи 5 дена. Един по един изследваха и така. Накрая на процеса питат на доволни ли сме или не, ние всичко ми отказвахме и казваме добре сме, като излезем от затвора, ще продължим да се борим за Македония. И те ни изоставиха и почнахме ние да пееме. Човекове, тази песен беше тогава на мода от Македония и други песни революционни. Всичко гърмеше, народът зяпа, подвънка чака и дадаха ни кратко свиждане с родителите и пак в джиповете и в затвора. Там престояхме, колко време престояхме, дойде ден да е Илинден. Ние чествахме всяка година този ден. Илинден правихме тържества. Този ден излезахме на двора на затвора и почнахме да пееме и да декламираме за Илинден. Идва надзирателя, който ни кара да спрем и да се прибереме. Ние отказваме, продължаваме си. Идва главният
началник там на затвора, и той, и ние го изгонихме. Оттам идва директора, и ние го изгонихме. Ние си продължаваме борбата, и стихотворенията, и песните. Накрая, след малко гледаме вратата се отвори и се подават автомати. Полицаи, викнали полиция с оръжието и напринудиха, арестуваха и да накараха в една тясна стаичка, къде е карта, един върху друг. Ние там почнаме да пееме и един декламираше, Марин Барадев имаше един, който хубаво декламираше, ние пееме, той декламира и така престояхме там 2 дена в картера. Не яли, не пили, нито спали. Но духът голям, не се предаваме. След 2 дена, една сутрин идват и казват: ставай, събирай си багажа. На другата сутрин събрахме си багажа и накарат къде отвън. Отвън чакаше кола. Навързаха ни ръцете отзад и напариха като кучета в колата. И ние няма какво да правиме. Бързани. И така. Дигнаха първия ден до Разлог, от тук на милицията, втория ден до Пловдив. Пловдив нам откараха пак в етапното. То беше едно тясно, ние не можем да се побереме, те там държат една жега, то въздух нема и ние цял ден насмяни с едно палто правяме въздух, вятърче, да можем да се успокоим и да преживееме. На третия ден да откараха Горна Оряховица. Там пък беше страшна работа. Дървеници, да не можеш да спреш. Изпоядаха, не можеш да спим нищо. Ние след това в Плевен, Плевенския затвор, отираме там. Той е един страшен голям затвор. За нас беше чудо. Откараха навътре, почнаха обиск един по един и накараха да се качиме в етажа, всеки човек в отделна килия. В килията имаше само едно железно легло и една тежерка празна и 9 човека там много откараха нас и затвориха в тези килии и на после молитва, храна, слава, чорба по 2-3 пиперчици или няколко зърта фасул. Там не се ставаше нужда ни да отидем в туалетна, ни нищо. Това беше страшна работа. И ние, въпреки това, не се предавахме. Един четвърт хляб ни даваха сутрин. Ние го поставихме на течерката, хляба, така беше, за да можем да го наблюдаваме гладни и да се каляваме, да не се отчаиваме. Така вечерта чак ще го хапнем това хлябче и това е.